А работи ли ми микрофона? Не. Аз не съм го включила. Майка ти като правеше, така правеше. Не може! Много сме далеч. Добре дошли в Алберобело. Няма да пречим. Само ми разваляш видеото. Добро утро и добре дошли в епизод 3 от поредицата, в която обикаляме с моето семейство районът Пулия. Първия ден, когато кацнахме, бяхме в Бари и изцяло посветихме денят на Бари. Вчера бяхме в Полиняно Амаре, Монополи. Трябваше да посетим и Остуни, но не успяхме и се върнахме вечерта отново в Бари. А Днес е ден за зоосафари и Алберобело. Нямам търпение, много се вълнувам. Не съм купувала билети предварително за зоосафарито. Между другото, нещо много интересно. Когато запазах билети, това беше преди 2 месеца, самолетни билети и настаняване, си направих проучване и за зоосафарито, защото напоследък гледам, че е супер нашумяло, нямаше как и ние да го пропуснем, щом има животни. Ако ми гледате видеята и ми следите сторитата, знаете, че където пътуваме, винаги ходим на зоопарк, аквариум или каквото има с животни. В случая ще е зоосафари. Нещото, което прочетох е, че извън сезон, какъвто е и в случая, нали, в нашия случай, там не дават коли под наем, но по принцип в сезон може да стигнете до зоосафарито и от самия зоопарк да си наемете кола, с която да обиколите местенцето. Ние сме с рентакар, ако сте гледали предните епизоди, знаете. Така че всъщност това беше и една от причините аз да се съглася да вземем рентакар в Италия, ако трябва да бъда честна. Защото просто иначе нямаше как да разгледаме зоосафарито, но поне това е, което пише в интернет. Реално, не знам дали е така и днес ще разберем. Друго, което исках да кажа е, че пред тези 2 месеца, когато си правих проучване, билетът беше 25 евро на човек. Сега е станал 35 евро, с нощи го гледах. Не знам реално вече колко е, 25 ли е, 35 ли е, когато отидем на място ще видим. От Бари до там, вчера гледах, че са около 40-45 минутки с кола. Времето днес е с нас. Светло е небето, не изглежда мрачно. Една идея по-хладно е и леко подухва, но важното е, че не вали. Нямам търпение и за Алберобело, там най-вероятно или ще обядваме само, или ще обядваме и ще вечеряме. Ще видим как ще ни се стече деня и плана, който имаме за осъществяване. А пък ако много бързо разгледаме Алберобело и му се насладим на красотата, за вечеря ще измислим нещо друго, някой друг град или отново ще се върнем към центъра на Бари. Но това е плана за днес. Останете до края на видеото, за да видите какво сме правили и съответно да споделим моето мнение за местенцата, които ще посетим. Правя ви един бърз аутфит чек, не че нещо можете да видите. Отново с този дебел клин, къси панталони пола, една тениска с панделки, за да може да ми се върже с обиците. Грима е готов, шал и отново това горно. Взела съм и бялото, за всеки случай дългото, защото е много топличко и много добре пази от вятър и ми е комфортно и съм с ето тези обувки, аз други не съм взимала така или иначе и се отправяме към зоосафари. Спряхме на едно магазинче да вземем моркови и банани взехме, защото ни посъветваха, че можем отвън да си вземем, вместо да даваме пари в зоопарка, защото са доста по-скъпи. Сега ще видим колко са. Ние взехме 6-7 банана и около 10 моркова. Ще храним животните. Казаха ни, че това е абсолютно достатъчно за зебрите и жирафите и ако някое друго животинче дойде до нас. И така сега отиваме. Буквално сме на 5-6 минутки от зоопарка и влизаме. Нямам търпение.
дошли в Алберо Бело. Разходихме се в сафари парка. Беше много приятно. Успяхме да купим билети само за площа, частта, в която се влиза само с кола. Пеша не успяхме да се разходим, защото е затворено. Аз ви казах, че извън сезония едва ли ще успеем да видим всичко, но към зоопарка има и увеселителна част, и част, която да се разходиш пеша, да гледаш животни. Като цяло е много голямо мястото. Взеха ни 25 евро на човек, но каза, че ако искаме да видим и останалата част, по принцип е по-голяма сумата, но така или иначе в момента тази част е затворена и няма как да се види. И след това имахме около 20-25 минутки до Алберо Бело, намерихме си паркинг много близо до центъра и сега се разхождаме около трулите. Много е приятно, много е различно, много е красиво. Планирах, както казах, сутринта да останем до вечерта тук, но не мисля, че ще има какво да правим цял ден, цял следобед, защото ние пристигнахме тук около 12. В момента мисля, че един и нещо. Ще си намерим някое местенце да хапнем. Надявам се да открием ресторант с гледка. И ще го измислим. Може да отидем до друг град, може и да се върнем към Бари и да вечерим отново в центъра на Бари. Това ще го решаваме в последствие, но времето е с нас, слънцето цял ден не е спирало да пече. Даже докато бяхме в зоопарка беше много топло, наистина много топло и напичаше разкошно. Така че сега търсим някое заведенице и тръгваме по уличките. Ще ви оставя и кадрите, за да се насладите и вие на мястото. А пък по-късно ще се включа и да ви разкажа моите впечатления и дали си заслужава. Продължаваме с разходката в Алберо Бело. Обядахме, ще ви изпиша ресторанта. Честно да ви кажа, не съм снимала храната. Не беше лоша пастата, моята беше с броколи, но накрая се усетих, че има и спанак в нея. Аз съм човек, който не обича много спанак. И беше много водниста и много горчива. Моята не беше вкусна определено. Не мога да кажа, че ми е харесала в никакъв случай. Останалите неща бяха хубави. Беше доста оскъдно менюто, ако трябва да бъда честна. Преди това си харесахме едно друго заведение, което беше с гледка, но то беше затворено. Казах ви, че тук не е сезон и повечето местенца са затворени и трудно можеш... Трудно не, но ако го видиш в интернет, че работи, трябва да стигнеш задължително до мястото, за да се убедиш, че работи. Но и това не беше лошо. Цените бяха нормални, платихме сметка каквато и на другите места плащаме. Не мога да кажа, че е скъпо, но менюто определено беше доста оскъдно. Имам чувството, че имаше повече сортове вина и алкохол, отколкото храна. Нямаше пица, имаше само паста. И
Ами добре беше, но останалите храната беше вкусна и добре приготвена. Просто аз не заложих на правилната храна. Но сега продължаваме с разходката из тези бели улички и е разкошно. Ехо, включвам се за да си поговорим. Надявам се да ме виждате добре. Седнала съм малко на терасата навън, за да си почина. Искам да се включа, за да ви разкажа за днешния ден. Надявам се да не ви е прекалено шумно и да ме чувате добре. Но в стаята е много топло. Навън е по-приятна и поносима температурата. Затова съм седнала и тук. Днешният ден беше наситен с много емоции. Предполагам сте усетили по кадрите, които съм оставила да гледате. Зоопарка си заслужава не на 100, а на 1000% със сигурност. Изключително голямо е мястото. Ние успяхме да посетим само частта, която е сафарито с кола. В момента не може да се наеме кола от парка. Може да отидете само с ваша такава наета или съответно ваша лична, ако сте решили да пътувате със собствения си автомобил. И, както казах, може да се обиколи само частта, която е определена за кола, частта, която е пеша и увеселителния парк в момента са затворени и отварят чак когато им започне сезона, някъде към май месец, април-май. Входа на човек е 25 евро. Дамата каза, че ще бъде по-скъп, ако е включена частта и с пешеходното разстояние, пешеходната разходка. Видяхме всички животинки, времето беше с нас, беше разкошно, супер топло, много готино. Купихме си зеленчуци, моркови и банани от друг супермаркет, защото точно като пътувахме към зоосафарито, си писахме с приятели, те ни посъветваха да, които са ходили вече там, на моята половинка познати, ни посъветваха да купим от външен супермаркет, защото ако вземем от
Зоосафарито излиза доста по-скъпо. Между другото, нещо, което ми направи впечатление е, че там не ни предложиха, а може би ние не питахме, но и те не ни предложиха да си вземем, така че добре, че си взехме от плод и зеленчук. Горе-долу килограм 2 моркови и една чепка банани. 6-7 банана бяха, може би нещо е такова. В началото, като влезете, има всякакви животинки, има 2 зони с лъвове и с тигри, в които не се разрешава свалянето, отварянето на прозорците на колата. Минавате от транзит, снимате ги през прозореца, не ги сваляте. Можете да спрете да ги погледате, те си стоят напълно спокойни, не са агресивни, може да ги снимате. Те така се препичаха на слънце, че със сигурност не им бяхме фактор, но е много красиво и различно да ги видиш почти в естествения им хабитат, но да се доближиш толкова близо до тях, наистина беше разкошно. Последното място, всъщност предпоследното е да храните жирафи. Това толкова много съм гледала на видеа и толкова много исках да го посетим, че просто стоя, храня жирафа и не мога да си представя, че това наистина ми се случва. Наистина много, много готино. Жирафите са супер дружелюбни животинки. Няма да ви охапят, просто си подават езичето и си взимат морковчето. Бананите не ги искаха. Така че за тях се подгответе с повече моркови. Като цяло преживяването си заслужава. Ако пък сте с дечица, съм сигурна, че много ще им хареса. И ако сте в сезон там, още повече ще ви хареса и на големи, и на малки. След това минахме през Алберобело. Мястото е разкошно. Намерихме си точно над местността с трулите, паркинг, на който да паркираме. Ние отидохме някъде по обяд към 12 часа и си тръгнахме към 5 и малко и за целия престой платихме 10 евро за паркинг. Огромен е паркинга, има много паркоместа и бяхме 5 коли буквално, но пак казвам, в момента е извън сезон, не можем да очакваме повече. Разкошно е мястото. Накрая, точно на тръгване към колата, едно разкошно момиченце ни покани в нейното магазинче и всъщност ни разказа, че това е най-малката трула. 5 квадрата. 5 квадрата. Просто е вау, наистина. Разказа ни, че вътре през 1955 година е живяло 7-членно семейство. Двамата родители с двете си дъщерички са били на долния етаж, където има малка маса за кухня и една малка ниша като кухничка и за всичко останало, което се е ползвало. Тоалетната им е била извън къщата в двора. В момента двор няма, но най-вероятно преди е имало. На горния етаж, реално на тавана на трулата, са направили стълбички и там да спят трите им момченца. Наистина много готино. Тя си го е направила на магазинче за сувенири и е толкова дружелюбна и толкова усмихната, че няма как човек да не си купи нещо от нея. Ние, разбира се, си взехме по едно магнитче, за да си имаме някакъв спомен от Алберобело. Обядвахме в ресторанта, аз ви казах моето мнение за него. Но като цяло е разкошно, може да се загубите по белите красиви улички, всички трули са разкошни, откриват се разкошни гледки, заслужава си на 100%, може би до момента от целия престой в бари, макар че и Монополи и Полиняно Амаре супер много ми харесаха, но Алберобело определено ме впечатли и определено ми остана в съзнанието. Тази вечер се разходихме в бари, видяхте, вечеряхме на същото място, както от първата вечер, за който е гледал предходното видео, по-предходното всъщност. Тази вечер мама в 12 часа има рожден ден, т.е. утре на 6, но тази вечер ще изненадаме. От България съм купила свещи, балони. Сега като се разхождахме из бари, купихме едно парченче чизкейк, защото тя обожава чизкейк, на който да сложим свещичките. Сега ще се оправяме за сън и ще изчакаме просто да стане 12. Аз все още не съм си довършила сторитата за Инстаграм, така че ще го направя. Но исках просто да ви кажа моите впечатления и за Алберобело, и за зоосафарито, че си заслужават на 1000%, наистина на 1000%. Разкошни са двете места. Бари също е красив град. Ние вече трета вечер подред излизаме тук да вечеряме и много ни харесва и ни е много приятно.
Джелатото е разкошно, където и да го хапваме. Просто си почиваме истински. Наистина Италия си е Италия, няма какво да се лъжим. Виждам, че вече говоря доста време, но пък исках да се включа и да ви разкажа. Сега е време да махам грима, да си почивам, да направя сторитата и в 12 часа да изненадаме мама. Може би ще включа кадри. Ако не включа кадри от изненадата, благодаря ви, че гледахте и това видео. Благодаря ви, че сте абонати на моя канал. Ако не сте, може да го направите още сега, за да не пропускате следващите видеа. Обещавам вече през 26-та да бъда по-активна и с дейли влогове и с някакви специфични теми, които мен ме вълнуват. Здраве, красота, кожа, мода, за каквото искате, за това ще си говорим. Не да са само пътувания, защото до момента съм снимала предимно 99% само пътувания. Така че обещавам да се включвам и аз с по-ежедневни неща, които всъщност са в България, в моето ежедневие. Неща, които ми се случват. Благодаря ви, че сте мои абонати, благодаря ви, че гледате видеята. Отново казвам, надявам се да ви е полезно, да ви е приятно. Ако имате въпроси, съм на линия да отговоря, както тук, така и в Инстаграм. И ще се видим утре в последният ни пълен ден в Бари. Той ще бъде в отделен епизод. И останете, за да видите къде ще ходим. Хубава вечер!